Здравейте! Това е един примерен урок за инсталация на фонетична клавиатура на Windows XP. За целта предварително е необходимо да инсталирате клавиатурния драйвер, за който има обяснение в моя преден урок. Нека да започнем с настройките след инсталацията. Отиваме на старт, Setting, Control панел, регионални настройки езици, детайли. От тук добавяме езика. Ако съответно има някакъв друг инсталиран език, може съответно от Remove да го деинсталирате. Така, понеже няма нищо, както една чиста инсталация, започваме с добавяне. Добавяме. Намираме България. Така, тук може да изберем съответно клавиатура BDS или клавиатура фонетик. А може да инсталираме и двете една след друга. Така, избираме фонетик, клавиатурата я добавяме, записваме. От тук избираме бара за езиците, дали да се появи на десктопа или не. Така, и съответно, ако инсталираме две български клавиатури, фонетична и BDS, от тук може да добавим икона, с която, превключвайки от английски на български, да може българския да бъде съответно преизбиран като фонетичен или като BDS. Така, потвърждаваме, записваме, потвърждаваме и съответно тук долу забелязваме, че се появява иконата за езика. Може да я сменяме съответно от тук или може допълнително да я настроим с кой или с кои бутони да я привключваме. Ето, избираме бутоните, в случая Alt и Shift или Ctrl и Shift. Избираме да речем Ctrl и Shift. Бутони много удобни за употреба, понеже са в края на клавиатурата, но все пак е въпрос на личен избор. Потвърждаваме. Така. И ето, отново имаме една иконка долу, която може да я привключваме, както показах, с мишката или с самите бутони. Така, ето я привключихме и връщаме обратно. Това е всичко.